Почваме пресконференцията на Общински областен съвет на БСП. Една по една темите ще ви ги представим. Първата тема е утвърдената в събота листа за кандидатите за европейски депутати на Коалиция за България. Както знаете, това вече е достатъчно добре известно в медиите. В събота гласувахме листата. Това е листата, с която БСП и Коалиция за България отива към победа. Това е категорично нашето мнение. Пернишките социалисти подкрепяме и подкрепихме тази листа. Тя е и добре балансирана. За нас е изключително важно, че водач на листата е Сергей Станишев, президент на партията на европейските социалисти. Това има достатъчно дълбок смисъл и знак, че ние тръгваме към победа. С професионалисти международници, Иляна Йотова, Георги Пирински, с изявени представители на гражданското общество, Петър Корумбашев, Достена Лаврен, естествено представител на коалиционния ни партньор партия на Българската социал-демокрация, която е и член на Социнтерна, която техния конгрес ще излъчи, Андрей Пантев, Младежка квота, Ия Петкова, Стоян Ташков, преподавател в Технически университет в София, Наталия Петрова, 37 годишна, Катя Келевска, международник също известен, професор Николай Джагаров, Николай Тишев. Мисля, че и съчетание на младостта, и на опита, и като възрастова структура, и като разпределение на мъже-жени, това също сме съобразявали при подреждане на листата. Тъй, че макар и достатъчно добре известна на вас, все пак си позволих да акцентирам, че това е една отлично подбрана листа, с която отиваме към победа. По листата мисля, че нямате въпроси. Има ли въпроси по листата?